Правилно. Това е съвсем друга философия. Против математиката има много общо, защото цялото време говорим за частност, за остатъци, за преразпределение. Това си е математика от всякъде. Говорим обаче и за философия. Ако вие смятате философията, трябва да можем да обясните достатъчно ясно. Този подход не е правилният подход, защото не дава ясно обяснение. След вашата презентация не се увеличи броя на хората, които разбраха какво сте направили. Но очевидно това не е вашата цел. Вие сте математици. На вас ви е ясно, който не разбира, не разбира, който разбира, разбира. Така не се прави по света. Там се обяснява толкова, колкото трябва. Не съм съгласен. Ще ви извадя на и немската, и швейцарската системи да видите с какви изречения почва там. Политиците не ни разбират за какво говорим, но ни се довериха и затова въвеждаме тази математическа система, която е много по-сложна на нашата група, защото е организационна. Но айде да не спорим. Вие не искате да спорим, защото просто очевидно не сме равнопоставени, а това наистина е така. Вие разполагате с една информация, ние разполагаме с друга информация. Да, така е. Когато става въпрос за математика и политика, единственото, което може да се направи, е да се вярва. Може ли да си включите? Просто, че обясненията винаги са необходими и лично аз съм отворена към тях. И очакваме да ги чуем, то най-вече концептуално. Защо това е направено така? Иначе тези, които се интересуват, сигурно я разбират. Никой не спори в случая предимствата или недостатъците, но е много важно избирателите да знаят как става превръщането на избирателските гласове в депутатски мандати. Как 4%-ната бариера се изчислява на национално ниво, т.е. на национално ниво се определя за всяка партия колко мандата печели. Обаче няма национални листи, листите са в районите, поради което се налага персонализиране на спечелените общо за цялата страна на мандати. Затова трябва втората стъпка. А тъй като листите са локални, а общото разпределение е на национално ниво, се получава това разминаване при връщането на мандатите по райони, което налага третата стъпка. Потребно е като философия, айде, тежка дума, но като концепт да се обясни на хората. Ето, така става трансформацията на избирателските гласове в депутатски мандати. Първа стъпка, втора стъпка, трета стъпка. Тук в методиката втората и третата стъпка е по-различна. Има думичката в изборния кодекс, изборни райони. В стария закон я нямаше. Значи, никой не оспорва това, което е направено. И сигурно е направено много добре, но това, което още бихме искали, разясняването, обясняването, хората да го разберат. Ето това. Благодаря. Аз изцяло се присъединявам към това, което вие казвате. Действително, тук малко трябва нали, да излезем извън чистата математика, извън нали, специализираните знания на математиците. И както вие казвате, може би да обясним философията на разпределение на мандатите, на гласовете. Това, което и госпожа Цонева каза, че верно, че всеки избирател не може да достигне до този детайл нали, математически, но когато има някаква яснота относно това какво е движението на гласовете, нали, той така се чувства спокоен, сигурен, съмнение за относно това, че неговия вод е опоручен или че някъде се е загубил или че някой го употребил с него. Ако му отпаднат съвсем, то ако не, намалява до голяма степен. И аз така много ми се иска господата Христов и Калинов да дадат това обяснение, което аз самата получих. В началото, когато ние започнахме да обсъждаме методиката, аз признавам си, не бях толкова добре запозната с методиката от 2009-та, отидах при тях, помолих ги да ми обяснят разликите, помолих да обяснят защо се налага такава кардинална промяна в една методика, която, нали, доколкото разбрах, е работила. Въз основа на нея е конституирано от предишното народно събрание, не е имало никакви проблеми. То ще видите. Да, може би някакви методи, нали, които
заведение, примерно дом, където има, и нали аз не искам да влизам пак в математика. Но действително бих помолила господин Христос, нали, ако има търпението да го изслушате, той съвсем ясно може да обясни защо всъщност те са изоставили тази част от методиката от 2009 като принцип на разпределение, преразпределение, ако мога така да кажа, на тези мандати. Защо са преценили, че метода, математическия метод, нали, който са използвали, са го вкарали в обращение така последователно много пъти, защо са изоставили тази така наречена относителна тежест на мандатите, която, доколкото успявам да разбера, е била основата на тази последна стъпка на методиката от 2009. Не бих искала, нали, аз да давам разяснения по темите, които не съм компетентна, но може би, ако пак казвам, имате търпението да ги чуете, а те имат търпението да дадат това обяснение, защото могат да го направят, нали, от момента, от който се получава разделението, съвсем накратко, просто да обясните защо се получи тази разлика, защо вие считате, че тя е, нали, изцяло законосъобразна, справедлива и води до точно отразяване на закона и на метода, който е закрепен от закона. Просто